Маци, Маце, кажи ти, що си на тато? Оток. И? Сонце. И сонце. Оток и сонце. Що си на тато? И? Що си ти на тато? Оток. Оток и? Сонце. И сонце. А кого сакаш ти най-много? Тато. Тато сакаш най-много. Колко го сакаш тато? Много. Колко? Много. Много. Покажи сорачинята. Много. Много го сакаш тато. Ти го бубиш ти тато? Не. Защо не? Любиш. А да те брише тато, чекай. Айде, вземи, бриши се сама. Айде, бриши лицата. Дай. Айде, добре, доста. Благодарам. Дай ти. Дойди тато брада да те буби. Дай ти. Айде, дигни главата, дай ти. Айде, мафни на камерата. Чао, чао. Айде, бакнеш, че едно прати. Тука на кай камерата, да те видиме. Навака, навака. Айде. Така, айде. Чао, чао.